Здравейте, мили хора, и добре дошли в моят влог за театър и култура. Днес ще говоря за наградите, или по-скоро за номинациите, и за представленията, които са номинирани. Ще направя нещо като театроводител за тези представления, или поне за тези, които съм гледал. Ще споделя малко по-отгоре личните си впечатления и ще ви кажа всъщност, може би ще разширя някои от категориите. И ще ви кажа кои според мен също заслужават номинации и като цяло кои са представленията, които заслужават някакво отличие. Може би отличие само на думи или пък за зрители и любовта на публиката. Това всъщност е най-доброто отличие за всеки спектакъл и всеки творец. Така, това видео не е по някакъв начин критика за Съюз на артистите и хората, които избират номинациите. То е по-скоро нещо, което да помогне на публиката да избере какво всъщност от тези номинации може да им хареса и може и заслужава тяхното внимание. Още нещо. Записвам това видео преди да са обявени самите награди ИКАР, но ще го пусна след като са обявени, за да може първо аз да не се влияя от наградите и второ никой от хората, които гласуват, да се влияе пък от моите предпочитания. Смятам, че така не е добре. Ще направя същото и с наградите Аскер, ако има някакво желание. Може би ще се припокриват, може би няма да се припокриват. Те всъщност са различно време. Самите периоди и представления, които обхващат, са по различно време. Така че има малко по-различен избор за наградите Аскер. Така че ще ми е интересно и от тях да го коментирам. И така. Още нещо. Тези представления, повечето от тях съм ги гледал. Някои от тях разбираемо не съм. Защото този сезон е малко по-труден от другите за гледане. И разбира се избора дали да отида на дадено представление. Още нещо. Гледал съм всяко едно от представленията на живо. Не съм гледал нито едно на запис, включително едното представление с няколко номинации, което е излъчвано само на запис и не е било поставено пред публика на живо. Него си го пазя за десерт. За през лятото, когато няма да има никакъв театър или пък ще има малко театър на открито. Така съм решил. Излъчиха го по време, в което ми беше, честно казано, малко писнал от онлайн театър. И ще го гледам по-късно. Така, започваме. Преди да започна всъщност, искам само да кажа нещо много ясно. Това е моят вкус за представление, моите впечатления за тези представления. Някои хора малко ще се ядосат. Обаче това са рисковете на влогърската професия, примерно. Или на хората, които правят представление. Започваме с категорията за изгряваща звезда. Тук съм гледал само едно от представленията, защото другите две са малки, камерни и едно от тях дори е гостуващо. Ще се опитам да ги гледам до края на сезона, на живо. И така. Единственото представление, което мога да коментирам тук, или по-скоро представяне, е това на Боряна Мануилова за Юзо в Серотонин на режисьор Крис Шарков. Така, Боряна Мануилова е може би най-хубавото нещо в Серотонин. И това не го казвам толкова леко. Защо? Защото аз много, много харесвам спектаклите на Крис Шарков. Ама неестествено много. Той винаги подбира текстове, поставя ги по начин, по който на мен много ми влияят. На психологическо, подсъзнателно ниво, на емоционално ниво. И аз много ги харесвам. И те винаги са най-високо на моят списък на спектаклите. Само, че това важи за всички, но не е за Серотонин. Много харесвам Уелбек, част на всичките му книги, част проза, част съм малко от поезията, малко от есеистика. Серотонин, адаптиран за сцена и поставен по този начин, за мен просто не работи като представление. Той не хваща есенцията на книгата, духа, смисълът, емоционален и психологически
и честно казано много те качи. И не мога аз с чисто сърце да го препоръчам на никой. Мога да препоръчам да гледате всички останали спектакли на Крис Шарков. Мога да ви препоръчам да ги гледате и по два пъти. Но не да гледате Серотонин. Според мен тази номинация е страхотна и заслужена, но представлението може да си го спести. И да, съжалявам, това също е част от театроводителя, но трябва все някога да кажа какво си струва граденото и какво не. И затова някои хора може да са много ядосани. Следващата категория е за водеща мъжка роля. Както всяка година, номинациите са три. Само че хората, които заслужават номинации, са поне 6, 7, 8, 9 или 10, защото това е все пак главната роля от всички роли. Защото по-голяма част от драматургията все пак е писана за главни мъжки роли, а не за главни женски роли. Въпреки че този сезон за щастие има много значими главни женски роли, но за това малко по-късно. Първо, аз искам да започна и да отдам чест на няколкото мъжки роли, които са страхотни и не са били номинирани, просто защото трябва по някакъв начин да съкратят списъка до трима човека. И всяка една роля е от представление, което препоръчвам по една или друга причина. Те са, първо, невъзможният за номинация по обясними причини Христо Мутафчиев за Плач на ангел, което е едно много страхотно емоционално представление с много смисъл за сегашната ни реалност и изпълнен по един много духовит, страхотно владение на емоцията гняв има този човек. Никой не може да го изиграе под друг толкова страхотен начин като него. Друго, Иван Бърнев за Дон Кихот, който е режисиран от Маргарита Младенова и гостува на софийска сцена на театър София. Отново, страшно, страшно оригинален за мен прочит и истински, разбирате ли, истински добре изигран Дон Кихот, на който наистина мога да повярвам. Там всъщност главните роли са две и двете са страхотни. Едната ще видим след малко. И така, още какво? Захари Бахаров в Синът. Няма да коментирам. Който го е гледал, просто знае какво се случва в Синът. И да. И разбира се, моят личен фаворит, който не е номиниран, Марин Кръстев, за Кой се бои от Вирджини Улф, роля, която мен просто ме разтърси и двете, всъщност, главната мъжка и главната женска роля, там са на световен ниво, велики са. И сега продължавам с официалните номинации и ще коментирам почти всяка една от тях. Първо, Симон Рутаков за Отело, режисьор Пламен Марков, театър Варна. Проблемът на Отело е, че вече го отменят за втори път и аз си връщам билет втори път и чакам просто да го гледам на живо. Няма да го гледам на запис. Точка. Следващия път. Валерий Йорданов за Караконче. Ролята на Валерий Йорданов в Караконче е наистина страхотна и от тези, които са номинирани, аз, честно казано, се надявам той да спечели. Караконче може би не е най-добрият спектакъл на Стоян Радев. Той има определени проблеми, които са в началото и в самия край. И останах леко разочарован точно от рамкирането на спектакъла, но не от съдържанието му. Вътре има едни 30-35 минути, които са страхотен, страхотен театър. А Валерий Йорданов е просто... Той заслужава да бъде в такъв спектакъл. И спектакъл също заслужава да получи Валерий Йорданов като главен актьор. Единствен актьор в него, защото е страхотен. Препоръчвам много Караконче, въпреки проблемите в началото и в края. Вярвайте ми, спомена, който ще ви остане от този спектакъл, от малката му сцена, от атмосферата, от
емоциите, които се изписват. Лицето на Валери Йорданов си струва всичко, всяка минута отделен време. И последната главна мъжка роля е Цветан Алексиев за Лебедова песен в Сломато, режисьор Ростислав Георгиев. Гледах Лебедова песен на премиерата. Цветан Алексиев е един от най-любимите ми актьори, които играят на софийска сцена и може би един от най-малко, как да го кажа, познатите от публиката или обичани от публиката, просто защото не притежава, как да го кажа, този mass appeal, който са другите. Но за мен, като талант, като способности е невероятен, велики. Специално ролята му в Брати Карамазови за мен е, може би, най-добре измисленият и реализиран образ на Достоевски от този спектакъл. Там, повярвайте ми, той има гигантска конкуренция, но неговият образ все още мога да си визуализирам като затвори очи и като си спомня за това представление. Начина, по който той играе. И навсякъде, който се появява, той прави страхотна роля. Включително в Лебедова песен. Проблемът ми с този спектакъл е, че той за мен не е достатъчно добре направен като театър. Не е достатъчно добре режисиран, не е достатъчно добре измислен, не е достатъчно добре конструиран като текст. Да, Цветан Алексиев прави невероятни неща в него и честно казано бих го препоръчал да го гледате само заради него, но като режисура, като идеи и като създаване на текст за мен, това просто не работи като постановка. И според мен трябва да се преработи, допълни, промени. И също така до някъде да бъде много спектакъл. Защото другият човек, който играе в него, е не изцяло нужен. Което е най-малкият ми проблем, повярвайте ми, с този спектакъл, но ако искате, ако харесвате Цветан Алексиев, отивайте и го гледайте. Аз буквално си купих билет веднага, щом видях, че има нещо като моно спектакъл на Цветан Алексиев и не съжалявам за това. Продължавам с другата категория за главна роля. И много се радвам, че и тук също има много имена, които мога да добавя и да препоръчам и да ви кажа да ги гледате, защото са страховни. И просто се радвам. В смисъл, не винаги има толкова много хубави, страхотни главни женски роли, колкото този сезон. Аз искрено се радвам, че мога да споделя толкова много с вас. Първо, Виктория Николова за Протокалова кожа. Направил съм видео за това представление. Страхотно е, наживо. Няма да коментирам как е на запис. Малко дори съжалявам, че го препоръчах на хората да гледат, да го гледат на запис, преди да съм го гледал наживо на запис. Но наживо е страхотно. Кой друг? Целият, ама всички, четирите актриси, които играят в поразените на театър Вала. И четирите заслужават номинация за главна женска роля или за поддържаща женска роля, както го решите. Невероятни са. Този спектакъл е един от най-въздействащите за мен, който всъщност има един голям проблем, че мисля, че хората, които са били зад петия ред, просто не са го гледали този спектакъл, защото той трябва да се гледа близо, той трябва да се гледа лице в лице от първия ред на камерна зала. Страхотен спектакъл, страхотни роли играят, когато ролята не е тяхна, по такъв начин се преживяват ролята на разказвачката в момента, защото редуват разказите си. Когато гостува, ви препоръчвам да го гледате възможно най-отпред и може би да го гледате, ако сте по-отзад, не знам. Разбира се, още две страхотни главни женски роли в бившата мис на малкия град. Искра Донова и Станка Калчева страхотно си партнират, всяка една от тях е... Не мога. Това е едно от представлението, които с удоволствие бих гледал отново и отново и отново, както почти всички представления по Мартин Макдона, особено тези режисирани от Владимир Доцканов, имат страшен комедиен ефект върху зрителя. Продължаваме с категорията за водеща женска роля.
Първата номинация на Бойка Велкова в Империя на красотата, Мадам Рубинштайн, в сатирата. Аз не съм гледал нищо в сатирата от поне 3 години и е възможно да поправя това скоро, но най-вероятно няма да го направя, така че не мога да коментирам. Бойка Велкова е страхотна актриса, така че ако си падате по обичайните за сатирата представления, не мисля, че ще останете разочаровани точно от Бойка Велкова. Тя е страхотна навсякъде, където съм я гледал. Следващата номинация е за Ирини Жамбонас за Марта, която се бои от Вилчен Юлов. И тя е личният ми фаворит за тази година. Защото кой се бои от Вилчен Юлов е един по толкова въздействащ спектакъл, че аз просто не мога. Мисля, той е може би най-въздействащия спектакъл, който съм гледал тази година изцяло. С две титанични главни роли. Нейната и на Марин Кръстър. Толкова искрени, толкова истински и също време толкова труден текст и толкова трудни персонажи за изграждане, че наистина невероятни са. Ако мога да ви препоръчам представление само и единствено за ролите в него, това е то. Ако мога да ви препоръчам представление за всичко в него, да, това ще е то. Наистина за мен това е най-доброто представление, което Стоян Радев е поставил на сцена и което аз съм гледал. А те не са малко. Кредите. Стискам и палци. Това е. Тук, разбира се, въобще по никакъв начин не съм безпристрастен, ако не сте забелязали в тази номинации. Идеята е да споделя личното си мнение за тях. Светлана Янчева за Касиопея в Буклук е последната номинация за Икар. И да, нейната роля е най-обиграна и най-запомнища се, но за мен тя не е единствената достойна за номинация роля в този спектакъл, който между другото съм гледал само с Елена Телбис и ще поправя това и ще го гледам, може би до края на сезона или в началото на следващия, за да видя как наистина е бил замислен да се играе. Следваща категория, поддържаща мъжка роля. И ето тук идва една много хубава роля, която толкова хубаво ще и двамата да получат номинация, обаче просто, разбирате, няма достатъчно възможности за номинация. Александър Тонев за Санчо Панса в Дон Кихот от Мигел Сервантес, режисьор Маргарита Младенова, гостува често на сцената на Театър София. И се надявам публиката да не се умори да го гледа, защото това е наистина, ама наистина, как го кажа, въздействащо представяне на Дон Кихот на сцена. Дори не мога да кажа защо толкова много ми въздейства, защо този спектакъл работи. Така се случва с най-хубавите спектакли, но той работи. Заради ролите си, заради начина, по който е поставен, заради интересната сценография, която подхожда повече на предишното представление Буклук, отколкото на Дон Кихот. И за светлината в очите на тези актьори. И за начина, по който виждате изписаните стремежи върху лицата им. Много хубав спектакъл. Много, много го препоръчвам. Не мога да кажа отново изцяло защо, обаче го препоръчвам. Ха! И ето другата номинация за този спектакъл, само че от друг спектакъл. Поддържащ роля. Иван Бърнев за Стария в Унизените Беларус, режисьор Явор Гърдев. И отново, както казах, излъчиха, когато малко ми беше писнал от онлайн спектакли. И ще го гледам някой ден, когато ми залипсват през лятото. Да го гледате ли? Да. Защото Явор Гърдев не е правил слаб спектакъл от много години насам. Ще сте разочаровани ли? Не. Гледайте го. Знам, че аз въобще си следвам съвета в момента, обаче приемайте, че може би
има нещо, като гледаме твърде много театър в дадени моменти, така че ми простите, нямам нищо да кажа за този спектакъл, освен че ще го гледам и ще е хубав. И няма да съм разочарован. И последната номинация за поддържаща мъжка роля е Николай Луканов за Пато Дули в Пившата мис на малкия град, за която говорих преди малко. Това за мен е изненада. Виждате ли, не че ролята е слаба, не че се справя зле в нея, точно обратното. Той се справя много добре, ролята е страхотна. Обаче, виждате ли, този спектакъл трябваше да получи две номинации за женските си роли, а не една за поддържащата мъжка роля. И все пак, хората от Икарите това са решили, това са направили. Аз лично бих дал втора номинация на Александър Торен за Синът, и това е. Или пък номинация за всички мъжки роли в кой свири на виолончелото. Не, съжалявам, какво ще правим с виолончелото. Много спектакли са, много дълго заглавие. Както и да е, всички мъжки роли, както между другото и ролята на Снежина Петрова там просто харти. Но, това е. Хубава роля ли е? Хубава роля ли е? Николай Луканов заслужава ли номинацията? Заслужава. Гледайте Бившата мис на малкия град. Това е най-важното нещо, което мога да кажа в случая. Връщаме се към категорията поддържаща женска роля, която малко се шегува с мен, като ми дава Красимира Кузманова Кокран на първо място за назидателното фанизените Белорус. Повтарям абсолютно всичко, което казах точно преди малко. Ще го гледам някой ден. Пети Веналинова. Другата номинация е за Крокодилката в суматоха по Йордан Дичков, режисьор Никола Румов на Античния театър Сава Огнянов, Руса. Това също е представление, което е гостувало, което съм изпуснал, дори без да съм разбрал, че съм изпуснал. И няма как да го коментирам, за нещастие следващото. Радана Вълканова за ролята и в Капитална грешка по Йордан фон Хорват, режисьор Иван Панталеев, Народен театър Иван Вазов. Радана Вълканова е страхотна навсякъде, където играе, една от най-талантливите и чаровни актриси. И просто ролите в трилогията на Янова Борисова са толкова страхотни, както и в Нордост, както и в сигурно още 1000 спектакъла. Обаче, аз няма да си причиня спектакъл на Иван Панталеев отново. Затова мога да говоря много. Обаче, ако не знаете за какво става въпрос, просто си живеете живота и гледайте нещо друго. Следващия. Следващата категория е режисьор. Василена Радова за Тяло хвърлено под ъгъл към хоризонт. И това ми напомня нещо. Преди малко, като говорих за хората, които трябва да бъдат номинирани за главна женска роля, забравих съвсем случайно, обърках да спомена всички, които играят в Тяло хвърлено под ъгъл към хоризонта, което за мен е едно от най-оригиналните, гово замайващи и честно казано, гледайте го, въпреки че много ще ви напрегне. Защо? Защото Тяло хвърлено под ъгъл към хоризонта е спектакъл, който е създаден по книгата Годината на 8-те химии на Петя Накова, което е за жени, които се борят с рак на гърдата. Това не е тема за хората, които искат да отидат, да се смеят, да гледат комедии, комиците и кулинари в театъра. Обаче ме разтрепера, защото представлението е върховно. Както и може би почти всички на Василена Радова и на този екип. Честно, стискам палци да спечели. Гледайте го, ако сте с силни сърца и на себе слаби ангелите, защото си заслужава. Следващия. Диана Добрева за Синът от Флориан Зелер, Народен театър Иван Вазов. Страшно много харесвам стилът на Диана Добрева
режисьорския почерк, начина, по който прави нещата. И почти всяко почти всяко представление, което тя е направила, и аз съм гледал, е било удоволствие за мен, за гледане. Просто единственото, което мога да кажа за тази номинация е, че сте забравили закуска в Тифани. Трябва да е номинирана и за двете, защото закуска в Тифани също. Гледайте синът, гледайте закуска в Тифани, гледайте всичко на Диана Доброва, освен Одисей, докато да го направят в почивни дни. И така. Следващото. Стоян Радев за Караконджил по Дървишово семе от Николай Хайтов, Народен театър Иван Вазов. Правилна номинация, грешно представление. Както казах, Караконджил за мен има проблеми в началото и в края, което малко го така дисквалифицира от тая категория за най-добра режисура. Само че кой се бои от Вирджини Улф? Добре да е, окей, добре. Наравно са в сърцето ми с Василяна Радова за тая категория, ако беше кой се бои за Вирджини Улф. Само че не, така че тя ухвърля на дълъкън хоризонт. Иначе гледайте и Караконджо, и кой се бъде Вирджини Улф, и абсолютно всичко, което виждате в тая категория, което е създадено от хората, които са в тая категория, като цяло страхотен избор. Само Явор Гърдев липсва тук, обаче разбираме, че трябва да се трима човек. Следващата категория е за сценография. Все едно, че ми е заседнало някакво хапче в гърлото. Защото първата номинирана е Илияна Кънчева за Серотонин по Мишел Уелбек. Въпросният Серотонин, за който говорих преди малко. Еми не, съжалявам. В смисъл, не мога да си изкривя душата и да кажа, че тази сценография, която представлява просто едно хапче, голямо хапче, ми харесва. А тя, разбира се, не представлява и нещо друго. Има една малка въртяща се авансцена, която в смисъл сцена, която се върти и става авансцена, и една кабинка за пушене. Авансцената, честно казано, не е нищо специално, а кабинката за пушене през цялото време, откакто я видях, тя е страхотен начин да приключиш този спектакъл, който всъщност е единственият начин, по който явно се отличава от романа, който всъщност прави нещо като трибют на Facebook. Но както и да е. За тази кабинка, само да коментирам кабинката, беше хубав начин. Хареса ми като сценографско решение, само че през цялото време ми беше много така позната. И няколко седмици по-късно ме удари така съвсем случайно, ама много заобиколно в асоциациите, че аз тази кабинка съм я виждал в Самолетът закъснява по Борис Христов с Фомато преди няколко години или нещо подобно. Представление, което между другото имаше страхотна сценография. Много ще е странно, ако е също е на Илияна Кънчева, не съм го проверил, защото съм страшно наподготвен преди да правя тази видео, ако някой не е забелязал. Както и да е. Следващо. Мира Каланова, сценография и Марина Райчинова за закуска в Тифани и Труман Капоти. Ето, закуска в Тифани. А това е на Пловдивския театър, между другото. Също така, някой ден ще гостува в сцената на театър, на Народния, на главна сцена на Народния. И си заслужава да се поизбиете малко за билети. Да гледате. Там също има много добра главна женска роля, която предполагам, че не може да бъде номинирана, защото е студентка, обаче си струва да я гледате и да я следите за бъдеще. Единственото, което мога да кажа към тази номинация е, че същият екип мисля, че е отговорен за сценографията на Синът, където има една сцена, където толкова страхотно е пресъздадено усещането на човек събудил се преди изгръв, преосмисляш живота си и осъзнаваш бъдещото нещастие.
точно този момент, който и на мен ми се е случвал няколко пъти в живота, същото усещане, същата светлина, същото дори и цветовете някакси, че ето заради онази сцена, и който е гледал синът, знае коя е точно тази сцена с Теодора Духовникова, ето заради тази сцена си заслужава просто да хвърляте статуетки, сценографката и продюсьорката. Но и двете представления имат страхотна сценография. Мира Каланова просто има страхотен талант за това и аз много харесвам работа и като сценография. Последната номинация е за Свила Величкова и Ванина Цандова за Завръщане от дома от Харолд Пинтер, режисьор Явор Гърдев, Малоградски театър зад канала. Това е някакво чудо, че съм изредил 4-5 категории до сега и това е първата номинация, ама първата за Завръщане от дома, което аз не съм гледал наградите, обаче мога на база да се хвана, че ще вземе и кара за най-добро представление. Това ще много ще си се смея, ако не го взема в момента, разбирате, нали? Продължаваме. Както и да е. Страхотна сценография, цветово, както винаги е издържана, перфектно, визуално, геометрично, между другото, много добре измислена, с скъсяваща се сцена и, разбира се, начина, по който всеки един персонаж влиза в тази сцена и се движи по нея и излиза точно тяхното представане. Без дори да имат нуждата да се представят, преди да имат нуждата да се представят, страхотна сценография. Наистина. Прекрасни заслужени номинации. Единственото, което бих добавил, честно казано, защото е близо до сърцето ми и защото е малко по-разчупана, е сценографията на Портокалова кожа. Там също. Също много ми харесва. Просто вижте някоя друга снимка. Аз я снимах тази сценография, просто защото много, много ми хареса срещата на публиката с нея още преди същата спектакъл. Това е нещо, което аз бих препоръчал. Отново на живо на запис. Авторска музика. Добрин Вакилов Тони за Балдахинът от Колет. Театър Българска армия. Да, хубаво е. Да, самото представление е страхотно. Да, самото представление е... Виждате ли, всеки сезон има по едно представление, което е печели личната ми награда за най-heartwarming представление. За представление, което те накара да се чувстваш най-добре, най-много, да изпитваш любовта на героите, да изпитваш техните премещи и всичко. Балдахинът не започна по най-добрия начин, но може би приключи по най-добрия начин. И това представление бих просто го препоръчвам на всеки да го гледа, защото е страхотно. Всички са страхотни в него. Музиката също е страхотна. Гледайте. Милен Апостолов за план Б, City Matter Center. Не съм гледал представлението. Не знаех, че съществува преди да прочета, че има номинация. Обаче Милен Апостолов просто... Виждате ли, от тези хора, очудващо може би, що в компанията на Дони, но неговата музика е музиката, която просто бих искал да слушам извън представление, както и вътре в представление. Страшно талантлив композитор. Напълно заслужена номинация. И последната номинация е за Христо Намлиев за Портокалова кожа от Майя Пелевич, за която говорих преди малко за сценографията. Ето това е, може би, мелодията, песента, темата от музика на представление, която ми се е забивала най-ясно в съзнанието и същевременно е най-отговаряща на цялата атмосфера на представление. Отново, страхотно номинация, страхотно представение, гледайте го. Аз ще гледам да намеря какво е план Б и да го гледам. И последната номинация
е за драматургичен текст, като тук мога само да кажа, че съм гледал единствено Буклук, на Наменица морето след теб, от Яна Борисова, който не знам къде е поставен, Свлачище от Васил Балев, който също не знам къде е поставено, Буклук от Райна Телгис, поставено в театър 199, което ако някой е проспал до тук, в смисъл хората не знам дали спят по време на YouTube видео и се събуждат накрая, те просто го скипват, гледайте го. Струва си. Единственото, което бих добавил е, че Театър 199 постави не един, а два хубави български текста този сезон. И бих добавил като номинация и като препоръка да гледате този път обаче на тотално другия полюс, представление, което е много леко, много лежерно, забавно, улекотяващо душата, най-хубавото от желанието на човека да отида на театър, за да просто да релаксира. Текстът е убийство, безубийство. И препоръчвам да го гледате. След Буклук, обаче да го гледате. Това беше всичко, което мога да кажа за номинираните за ИКАР тази година. Успех на всички номинирани. Успех на хората, които не са номинирани за до година, предполагам. И така. Пишете ми, ако имате препоръки, ако има нещо, което съм изпуснал тук, а тук определено не съм говорил за всички представления, които съм гледал тази година, пишете ми, ако задължително трябва да гледам Мадам Рубинштайн или План Б, пишете ми, ако за някои от тези представления сте на тотално различно мнение от моето, независимо дали са от тези, които аз хваля, или пък тези, които аз малко понаредих. Това е. И преди всичко, просто отидете да ги гледате. Защото са хубави. Това беше от мен. Приятно гледане или четене на наградените за ИКАР. Просто да познаете в моя случай кое ще е. Хубава вечер!